Горещите летни месеци от любовните страсти и сексуалните желания дори и при най-студените и необщителни хора. Интимността обаче може да остави трайни спомени, които да се нуждаят от дълго и скъпо лечение. Ласките без предпазни средства и със случайен партньор ще ви отведат не къде да е, а в лекарския кабинет. Все още срещаме класическите бактериални инфекции, като гонорея, медиалната полово предавана инфекция. Около 50-60% от сексуално активните хора поне в живота си са се заразявали с вируси, причиняващи генитални херпеси и брадавици. Тези инфекции са едни от най-честите, въпреки че това лято специалистите отчитат и бум на заразяването с сифилис и гонорея. За съжаление, покрай бурната антиспин програма профилактика, хората позабравиха, че не е само спина, а всъщност може да се стигне до гонореята, като гениталните брадавици, кондиломите, като трихомониазата. Хората престанаха да мислят за тях, а в интерес на истината презерватива е единственото реално достъпно и моментно средство, което може на практика да ни профилактира от всичките тези заболявания. Според специалистите, броят на заразяванията ще скочи в края на лятото, когато масово се връщат от черноморските ни курорти и от чужбина. В края на всяко лято болниците се пълнят с пациенти, пипнали всякакви венерически зарази. Тази година обаче опасността е по-сериозна заради откритата нелечима гонорея. Лекарите не спират да предупреждават, че презервативът си остава един от най-сигурните начини за предпазване от полово предавани болести. Единственото по-сигурно е пълното въздържание.